Здравейте хора, аз съм Радото и днес ще ви покажа кои са победителите от нашето раздание, което между другото днес го изстрелих малко по-рано от телефончето, за да сме максимално бързи, когато има хубав интернет, го дръпнах още като си дойдох в Лойд, защото казвам, на село имам ужасен интернет. Та нека ви покажа кои са победителите, като между другото преди малко успя да се свържа с тримата човека, които си взеха игричките и се кефат на тях. Е, кефът също са ги спечели, а дали си кефът на тях е друг въпрос. В момента сме в нашия гивлей, както знаете, вчера беше приключил на обяд в 12 часа, като имаме 35 екшена и трима победители, които съм ги стеглил, ето ги. Им гледате много имейлите, но няма значение. Напълно реални хора са, всичко е точно реално, както двама от тях са победили с харесване на моята страница в Facebook, а единият спечелил, че са абонирани в моя канал. Като с тези двамата свързахме по Фейсбук, а с този пич свързахме чрез имейл. Съм му пратил кочето да си се кефи на играта. Друго пратих две кочета, защото първия беше на Xbox едно и на стея конкретно. Дадох му стей, като първото беше за Xbox едно, сбърках, защото трябваше да дам за Steam. Дадох Xbox едно и за Steam. Като човека се кефи вече на две игри, не на една. Като реално деска си раздали 4 игри, не мога да повярвам. Така. Никич спечели Минитев и другия Никич, те са така Адаши, спечели Hidden Dragon Legend, като пичовете му да се кефат на игричките, които са абсолютно найс. А Воленчо може да се кефи и той на игричките си, поради причината, че какво да ви кажа, две игри да спечелиш от просто разцъкване е супер голяма дълверка. Дори и в моята Facebook страница бях споделил преди малко кои са победителите, като го бях изтеглил по-рано днес. Да, хора, надявам се игрите да ви харесат на тези, които са спечели, а тези, които не са спечели, хора, шанс, между другото мисля, всеки месец да имаме на такова хубаво раздаване, като му раздадем една, две и три игри, зависи от това какво получаваме от KeyMailer. Като игрите реално са си хубави и така са си год, кое да ви кажа. Реално хубаво е нагласата за раздаване, защото вие евентуално вие се кефите от това, че ме гледате, защото печелите нещо, евентуално аз се кефа от това, че вие се кефите, защото аз това го правя за хоби и хубаво някой, когато някой изобщо ти оценява труда и това за мен е нещо много важно. Писа от хора, много ми хареса това, че правя раздаване и така нататък. Та това от мен, хора, надявам се видеото да е харесало. Ако е така, цъкнете лайк. Ако искате да гледате много клипове на раздавания, геймплей на Fortnite и много игри, други игри като Apex и така нататък, лайквайте, събскрайвайте, хора. Очаквайте всеки месец едно такова раздаване. Поне едно, може няколко, ще им. Това от мен. Чао, чао. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, ви подканам да ме подкрепите чрез лек донейшн, чрез PayPal. Като така помагате на мен и развитието на канала ми. Линк в описанието.